сега. Тя се затваряш. Го двигател. 8 цилиндъра. Колата е четворно предаване. Ей го. Бе, скрит е, ама. Сега двор. Ея моята кола, Кадилака. Много мръсна, то сняг имаш. Чуй, това. Бухала, не бухала. Това дето чука, как се казва? На български не знам. Чувате ли го? Как чука по дървето? Цяло сутрин го прави. Калвачи е. Някакво така. Чува се, но дано камерата буха. Сега се чува. То е там некъде. Ей ги тия, чакаме пилетата. Те ядат комари. Ама ако дойдат, миналата година не дойдоха пилета. Как ще да кажа? Това е тенис корт. Цялото това отпред и отзад е 17 декара. И надолу имаме нашо. Ама. Това надолу, дет се вижда, лятото става с храсти, а сега се вижда, защото оголено и е такова. Пак е наше. Ей го буха. Вау! Това бухал ли или фалкън? Халка. Като бухал изглеждаше. С тази глава. Това чука. Не, това не чука, това не чука е малко пиле. Е там некъде чука. Това беше бухал ли фалкън? Некъде отиде много голямо пиле. Сърничка. Е там. Виж? Изтича. Две са там. Различни животни. Това е клетката, Петю служи за пилетата. И е покрил с найлон, ама найлона е паднал, да не се мокри. Ама не е успешно. По-здраво. Тук да минем сега и после там да видя с тази къща. Ги ключам се радва. Не знам дали е заключено. Тук косачки държим. Ама, може и мотор. Нека се
Малък гараж. Не гараж, стаичка. Е, па за стара. такива машини. Аз след това кусех цялото, ама отнемаше около 8 часа цялата къща да се окуси. Много е малко. Много малко. Това какво прави? Това шумата събира. Това е шумата събира. Е тук през... То го нарезва шумата и засмуква. Има резачка отдолу. Засмуква е през тук, минава и ходи тук в тази. Обаче много такова бърже. За 3 минути се напълни, защото нали много листа имаме. И това се напълни, трябва в чувалия ги тураме. И това е месеци работа. Това е за... така... Не го движи това. фертилайзер или? Това слага тор. Да, тор. Айде. А това е духачка, въздух. Почиства. Ако имаш листа и ги издухва по... Да го затвор. Не, нека се пробе. Да. Нека. Да. Бинга. Come boy. Тук коне може да имаш. Тук са имали коне. Е, там стоят. Ама тук са играли. Бинго не показва нещо. Си държиме неща за лятото. Столове, люлка. Тук се виж къде е Нека сега. кон, вода, сол. Тук са живяли конете в това место, са ги държали. Другата. Тук, Ваня, тук има... Тук сега всичко оголено, защото нема храсти и шума, иначе тия къщи, това нещо не се вижда. Тук минава нещо като река. Не е река, не е такива вода има. Не, но там е нашо мисля. Ама никога не сме били. Интересно. Его бухала, какво е това? Его фалкан. Не знам дали може да дигне. Его фалкан. Вау. Ама има различна глава от какво видех на онова животно. Значи има бухал видех първо, сега това е фалкан. Бинга, кам! Фалкан. Зато градът е пак на нас. Ама не е разработено, не е... Бинга, кам! Кам! Да, много. Това пак е част от конската Това е отзад. на конете. Има още слам. Още се носи. Само една къщичка.
Същото си чук. Кам бенга? Не, онова да е клет. Не. Това нема какво чук. Така за басейн, за тенис нещата. Има лък тук. Тук БМВ-то държахме. Кът гараж. Ето тук коне може. Това е било за коне. Ма ние колела и други неща. Тук е друга къща. Клетки за пилета. Ние ги направихме така прозорците, иначе нямаше тук. И... бани. Го басейна. Сега накъде? Отпред. Бенга, кам? Кам? Бе, нека и тук, не ти трябва. Има фалкан. Той си е винаги Ама бил идва. толкова. Айде. Как? Да, и ги другите коли. Nissan GT-R и M3. Това понякога стоеше там. Като трети гараж. Тая най-интересната ни кола. Най-бързата, една от най-бързите в света. Двете пъти целия ден си ходи. Това е входната врата там. Това е като фонтана. Не фонтана. Климатиците. Е отзад двора. Това отстрани на къщата.